Гледате предаването Извън шаблона по телевизия СКАТ. Сега продължаваме с интервю с журналистката Соня Култоклиева. Здравейте! Здравейте! Намираме се в Народното събрание, защото нещата, които се случиха тази седмица, са наистина важни преговори. Днес предстои всъщност да стартират те. Какво ще се случи? Важни ли са наистина? Сериозни ли са наистина? Защото иначе предсрочни избори, а според мен българите се умориха от това. Хареса ми една мисъл във Фейсбук, споделена от един завзек, че след новините от парламента по телевизиите трябва да дават филми на ужасите, за да се разведрят малко хората, защото това, което става в партийния дом, е просто подигравка с хората, с истинските проблеми. Колко е абсурдно. Всички, които излизат от пленарна зала, се кълнат в името на народа, на хората и колко много са загрижени за това, което се случва в страната. Но всъщност цялата история за какво е? Цялата история е за лобизъм, пари и уреждане на близки. Както видяхте в последните дни, защото правителството на академик Денков е в оставка. А, те са уволнени и безработни май. Дали ще отидат на борсата? Тук започнаха да уреждат кой брат, кой сват, кой на булката Вуйчо. Така ли се случват нещата в управлението? Всеки си ги действа нещата по този начин. Нагласене, интересите са така на преден план, а не това, което трябва да се направи наистина за българите. Чудна държава е България, нали? Всеки на всеки го е близък, роднина, съучени, кумшия. И в крайна сметка, ако не уреди тя, кого да уреди, това е разбирането на нашенеца, но малцина са тези, които успяват да се докопат до властта и оттам започва влиянието им в живота на общините, на селата, на градовете, на страната, защото за бедна държава като нашата, а бедни ли сме? Наистина. Според мен се иска да се оплакваме непрекъснато, че сме бедни, че не са добре нещата в България. Има доста страни, скъпи които... лимузини в Гърция, халкидики завладени от българи, купуват къщи по 1 милион евро без да им мигне окото. Това е трагедията. Всъщност, че непрекъснато тази огромна пропаст между по-голямата част от българския народ и по-малката част от българския елит се задълбочава. Едни живеят като на кино, а други живеят като в трагедия. Уви, продължава да е така. Вижте, драги зрители, за какво ви говорят? За регулатори. Кирил Петков непрекъснато обяснява как иска през регулаторите да прави какво? Да затвори медии. Да затвори медии. Да затвори ПИК. Да ограничи всички, които нещо не му харесват. Защо той говори напоследък за регулатори? Нали се сещате? Понеже го хванах на кълъп, както се казва, цинично, с един олигарх, известен с лошата си слава, бивш шофьор от ОБО, а сега жител на един от най-престижните квартали в Лондон. Мултимилионер, може би, Спас Русев, да си дуднят в един столичен хотел за един регулатор, Комисия за защита на конкуренцията. По-сетне, дори Кирил Петков се опита да им размахва пръст, те обаче му казаха, гледай си работата, ние сме независими. Но в момента тече битка за това да се уредят около 100-200 души, който може по-бързо да притича и да хване стола. Мандатите са 5, 6, 7, за някои даже и 9 годишни. Така че шапка на тояга, нали така? Говори ли се за бедността? Говори ли се за цените? След подобни изказвания на Кирил Петков, защо в мен изниква въпроса, че всъщност комунизма не си отива от България? Как така ще се затварят медии, ще се ограничават? Това нещо ми напомня точно на този режим. Кирил Петков е бил много малък, когато от нашата махала в София от улица Шишман е отишъл в Ванкувър и връщайки се сега му се ще да изпита от благата на комунизма, в които някой просто се разпорежда и казва ти тук, ти там. Да, тези рефлексии у него са живи.
Лошото е, че му се прощават. Къде са големите телевизии? Къде са правилните медии на Иво Прокопиев, които непрекъснато повтарят като мантра едно и също? Борба с корупцията, борба с корупцията, борба с корупцията. Е, не е ли корупция това, Кирил Петков, да се срещне в столичен хотел с бизнесмен? На другия ден неговата любима, пак успях да хвана и този сюжет, ходейки по улица 6 септември, да обядва с 5-месечното си бебе и с изпълнителния директор на Българска банка за развитие. Защо тези неща не правят никакво впечатление? Защо няма комисия, която да разследва Кирил Петков и Асен Василев за тези 7 месеца, които бяха във власт? Да правят разследвания за себе си. Някак си не върви. Не върви, така ли мислите? Да, май не върви така. Аз за пореден път и през вашето предаване, макар че е събота, разхождайте се, драги зрители, гледайте да ви е по-ведро, прегръщайте си децата, целувайте си съпрузите, мили дами. Но питам за пореден път прокуратурата, защо Кирил Петков и Асен Василев до сега за нищо не са разпитвани, за нищо сериозно, при толкова много разкрития, само в информационна агенция ПИК и вие в СКАД, за колко далавери и схеми сме говорили, нищо пълно мълчани. Защо свикваме с схемите и шарлатаниите? Защо вече не ни прави впечатление, дори когато става въпрос за кражби за десетки милиони? Прави впечатление, защото излезна, че всъщност 7% рейтинг има парламента и партийните лидери, което означава, че хората все пак мислят и обръщат внимание. Това е по-различно, защото в пленарна зала народните представители се държат като хулигани, като че ли са по стадионите, като футболни запалянковци, но не и като отговорни слуги на народа, нали? Така трябва да се каже. Това ли се превърна политиката? Било ли е така? Защото вие имате огромен опит. Това ли е най-пагумия момент за българския парламентаризъм? Не мисля. Винаги имало ерупции на шантеви изпълнения, на циркаджилъци и на безотговорност в парламента. Но сега, знаете ли какво е най-страшното? Не тези скандали, които си дигат, де се пошляпват и се удрят, обиждат се дори на сексуално-полов принцип, което е доста пошло, но сега най-потресаващото за мен е дволичието. Дволичието! Те правят точно това нощем, зад колисно, зад завесата, което отрицават денем в пленарната зала. С идването на Продължаваме промяната, това вече избухна като пълна непоносимост. Политическия цинизъм, лицемерието. На глуста на случайниците, го нарекоха. На глуста на случайниците. Който го е казал, е абсолютно прав. Лъжи. Какво обеща промяната в началото? 5-6 моста по Дунава, завод за батерии, всякакви такива неща, връзката с София Скопие, това продължи около една седмица, подцениха проблема и така сложността на тези отношения. Кой им повярва? Допускам, че са им повярвали, още продължават да им повярват хора, ако допуснем, че социологическите проучвания са коректни. Може ли да събират тези хора 17-19%? Абсурд след всичко, което причиниха на държавата. След записа, по който вървим. Тоест, сценарият от Националния съвет на Продължаваме промяната, който показва, че самите те не си вярват. Самите те мислят, че имат много по-малко, отколкото постигат с алабала с президента, алабала с машините. Вижте, драги зрители, един сюжет, на който май само аз и ПИК обръща внимание. Действащ министър на електронното управление. Пети месец е с охрана на връстното му дете също така, защото, както разкрих на 2 октомври миналата година, Кирил Петков, Божидар Божанов, Александър Йоловски са били на попитие в едно мазе, което се нарича
бар, между другото, пресъздаваш атмосферата на Чикаго от времето на сухия режим и на Ал Капоне. Приказват си каквото си приказват там, след което министърът идва тук в парламента и казва пред депутатите: натискат ме да дам на техни фирми поръчки за 640 милиона лева. 640 милиона лева. Междувременно миналата седмица открих, че в последните дни на правителството на Кирил Петков е решено да се подпише един договор между фирми, предложени от Божидар Божанов. Толкова кротък човек, че синаче. Отстрани изглежда като човек, който никога не би направил нещо подобно. Сомите не са това, което са, за което се представят. Така се подписва договор за 17 милиона лева. 17 милиона лева. Без конкурс, без обществена поръчка. Защото тези политици, които ние с вас се опитваме някак да си обясним, те какво са си измислили в закона за обществените поръчки, има клауза, според която ако става въпрос за секретен доклад, да не минава на обществена поръчка. Как обаче тази поръчка за 17 милиона е секретна, след като става въпрос за доставка на интернет услуги, за портали? Тоест, ние можем да проследим доставчиците, но не можем да знаем на какви критерии отговаряла фирмата, коя е тя и как изпълнява тези указания за 17 милиона лева. Ще продължавам, драги зрители, така упорито да натяквам, защото това са нашите пари, вашите пари, парите на народа, парите, които не стигат до така наречените обикновени хора. Няма за пенсии, нали? Няма за увеличение на заплатите, няма за социални дейности. Обаче има за какво? Има да си прехвърлят такива секретни дейности. И няма начин. Аз писах и по СДОИ. Няма как да ми отговорят. Няма как да ми разкрият подробности. И то така и ще си отмине. Колко неща си отминават. Знаете, че бях първата журналистка, която разкри Gemcorp. Един проект, който предвиждаше 1,5 милиарда долара, каза Кирил Петков, хвалейки се. Цялата българска енергетика да бъде дадена. Бях в офиса им в Лондон. Една компания, създадена от олигарси, приближени до Путин, управлявани от български милионер Бустанджиев, на пъпа на Лондон име офиса. Имаше парламентарна комисия, заедно с вас сме ходили. Не идваха Лена Киро и Асен, разбира се, макар че бяха призовавани. Докладът на комисията беше прият, даден на прокуратурата. Какви са сега нещата, които според вас се договарят? Фулят ли са някакви димки, които просто да изглеждат, че нещо има някакви престрелки и така нататък? Така, и изведнъж това правителство и парламент да си изкара тези 4 години, в които да си прави каквото си поиска. Това, което да аз си виждам... седи Христо Иванов в скута на Певски, когато е нужно, но да не бъде коректен. Нормално, между другото, Певски се сърди за и да ги говори тия неща. Използваха го за 2/3 мнозинство тогава, за да минат тези промени, нали, ДПС. Какво е това? Това виждам, че Бойко Борисов твърде дълго седя в ъгъла на треньора на тепиха. В един момент обаче поразкърши снага, появи се и каза: а, не, не така. Но сте нахални, той искате дава шанс всичко. На младите лъвчета, обаче няма как да бъде забравен. Разбира се, че ще влезе по този начин. Той е държавник, т.е. много повече опит, отколкото Кирил Петков, Асен Василев, Лорер, Рибарски, Мибарски и всички останали тути фрути, на които дори не си заслужава да помним имената, някога ще научат. Всъщност, какво си мисля, че ГЕРБ прави в момента? Показвам лицемерието, дволичието, алчността. Алчни са. Бързат да се докопат до постове и до пари. Промяната, хич не ги е яния за нещо друго, да откъснат, ако е възможно, Христо Иванов от тях. И
като план А да се направи правителство в рамките на 49-я парламент, всички без ПП и Възраждане. Това е възможно, смятала съм го, математически е възможно. Но ако Демократична България най-сетне се присъедини към ГЕРБ, а не да седи и да понася диктатурата на Продължаваме промяната и да понася опръскването и със скал от всички репутационни кризи на Продължаваме промяната. Това изглежда малко вероятно, но е на ход. Другата възможност е, разбира се, да... Аз това го посъветвах, впрочем, на националната конференция на ГЕРБ Бойко Борисов. Мария Габриел, когато отиде при президента и каже, че е изпълнила мандата, в папката да има само министри, които са били определени от ГЕРБ, в разговори с другите парламентарни групи. Но да си бъде правителство на ГЕРБ. В крайна сметка, това е техния мандат на ГЕРБ СДС. Искам да ви кажа, драги зрители, че с всички делегати на конференцията на ГЕРБ във вторник, с които разговарят, искат избори, защото по места наглостта на ПП е още по-голяма. Добре, да си представим, че има... И това, към което мисля, че са насочени усилията на Бойко Борисов и обкръжението му, е да се готвят за нови избори, защото виждат, че няма да кандидатстват всъщността си ПП. Добре, да си представим, че има едни предсрочни избори. С втория мандат не стане, с първия не стане. Третия президент Радев, на кой би го дал? От политическите партии, които евентуално биха влезнали в Народното събрание. С БСП нещата там са страшни. Дори не ми се обсъжда този вариант, защото има такъв мисля, народ, че има такъв не е народ, възможен. Кой жали най-много по президента Радев? Искаха да правят референдум за президентска република. Млади колега, ще ви кажа. От мен едно запомнете. Настроенията, симпатиите и антипатиите, враговете и приятелствата на жълтите павета в тези каменни сгради се променят преко ночи, както казват братята сърби, за 24 часа. Не се връщайте какво някога е било. Вижте кой какъв интерес има за напред. И президента ограничен вече в служебните си кабинети, и Бойко Борисов и Делян Пеевски няма да подарят властта на Слави Трифонов. Хайде, моля ви се. Доколкото разбирам, в централата на ГЕРБ наистина настроенията са за избори. За избори. Беше много интересно, драги зрители, дали някой друг забеляза освен мен, не знам, но на конференцията на ГЕРБ Бойко Борисов не се обръщаше традиционно колеги, приятели, хора, народ. Той се обръщаше към Мария Габриел и казаше: Мария, ако ги оставим на власт тези, вижте какво правят в Стара Загора, в Бургас, всичко разбиват. Това ще бъде лошо за теб, като бъдеш министър-председател. Ако допуснем тези всичко да вземат, което искат, ще бъде драматично за теб, като министър-председател. Какво си мисля, че правише в този момент Бойко Борисов? Той през Мария Габриел говореше там, където се решава голяма част от съдбата на европейските държави. Брюксел, Европейската комисия, Европейския парламент. И вижте как добре той беше прият на Конгреса на ЕНП, управляващата Европа партия, ако може така да се каже, защото е най-силно представена в Европейския парламент. Та си мисли, че Бойко Борисов правеше следното. Казваше на европейците: тези не могат да се издържат вече, писна ми от тях. Не настоявайте повече да сме в едно правителство, защото провалят и България, провалят и европейската идея, провалят и вас. Бойко Борисов просто се подиграва с ПП-тата. Готвят ли се за... Но те са дебелокожи. Не им прави впечатление. Така е. Не, притеснени са. Нали видяхте онзи ден на пресконференцията, тук, където ги чакахте един час на трибунката? Смачкани са, смазани са. И най-смазан е Христо Иванов. Защото Христо Иванов от една страна иска да замине за Брюксел. Защо пък да не се оговори с Бойко Борисов да стане следващия
еврокомисар. Тя, съпругата му е там. Той ми призна, че има там апартамент, децата му учат. Така си почине да не си вече в скута и да пие мазно кафе, поне там си чувства по-сигурно. Певски да си почине малко. Наистина не му е лесно на Христо Иванов и на Демократична България, ако са пичове, просто казват чао на Киро, Асен и Лена и започват да си правят самостоятелна политика. В крайна сметка те имат повече избиратели, отколкото Продължаваме промяната. Аз съм сигурна в това, но много нерешителен човек Христо Иванов. Лицемерието го виждам обаче преди евроизборите. Даже партия като Възраждане вече почва да обяснява, че е най-проевропейската партия. Има ли кой да... Верно ли? Има ли кой да повярва на нещо по-дълго? Има как в TikTok господин Костадинов много се изявява там. Обяснява, че Възраждане била най-проевропейската партия, че трябва да бъде в Европарламента. Какви са тези неща? Може ли по този начин да достигнеш до избирателите, хора, които очевидно не ги мислят нещата? Болен Сидеров, не правиш ли всичко по същия начин? Оплюваше на тържествените сесии в парламента, Евросъюза. Проевропейската партия, нали? Вие познаете това добре. Добре, вие бяхте много плътно до него. Наистина е така. Но в един момент участва в евроизборите, нали така? По същия... Значи така се обърнал Костадин Костадинов. Да. Защо? И на него му се иска властта, не само да е мирише, нали? Колко му е да се присъедини към евроатлантизма на тези героични наши евроатлантици? Възраждане. Не отива ли към разграждане? Нещата, които виждаме, там са сериозни. Големи предателства към своите членове, чувстват се разочаровани, почва да се разцепват. Една партия като... Наистина, безспорно, когато тича по пътя на други свои така... Правих интервю с Николай Дренчев след изгонването на тримата депутати, доста агресивно от страна на Костадин Костадинов. Той самия няма отговор, отдава го на хиперемоционалността на Костадин Костадинов. Аз не мога да си представя защо го прави, освен да покаже, че той е господарят на положението и ушамарва всеки, който му се изпречи. Костадинов май живее с едни спомени от преди 3 години, струва ми се, беше си поръчал и платил социологическо проучване на някаква компания в Белгия и му бяха казали, че е възможно да стане първа политическа сила. Възможно да управлява държавата. Имаме в Белене в повечето хора, които на така нататък. Аз това не го вярвам. Вървим към все по-широки коалиции. Това за всички трябва да бъде ясно. Въпросът е, кой лидира коалициите? Ако Лена Бориславова ще командва, много ви моля. Ако Бойко Борисов и Делян Пеевски ще командват, да бъдат така добри да излязат от тази каменна сграда. Той, Бойко Борисов, пътува с джипката. Не знам каква кола вози Делян Пеевски, ама хубаво и той малко да се поразходи из държавата и да видят наистина какво се случва там по места. Ето, вижте, кметът на Стара Загора, Живко Тодоров, на мен ми даде 3 интервюта. На конференцията на ГЕРБ разказваше на колегите си. През юни месец, когато се либерализира пазара на тока, ще затворят Мариците. 12 000 души в този прекрасен край, Старозагорски, могат да останат без работа. Това са проблемите на хората. Това е истинската драма на българина. Обаче, драги зрители, не се повлиявайте от непрекъснатото шоу, което ви сервират. Не се повлиявайте. Да! Искайте. Ето, знаете, че част от времето си прекарвам в Лондон. Ще ви кажа, там хората ходят на срещи с общинските си съветници, с народните си представители. Искат, изискват, настояват. Тук какво? Идват, хвърлят ми ви малко розово прашец, подарят ви някоя луканка или боза в кошничка и след това ви забравят. Искайте, искайте, искайте да ви отговарят непрекъснато на въпросите. Не се оставяйте да ви правят на маймуни. Надявам се тези послания да достигнат до хората. Благодаря много за това участие. Благодаря ви. Соня Култоклиева в преданието Извън шаблона по телевизия СКАТ. След кратките нови продължаваме.